Знаете ли, че в едно малко парченце стъкло могат да се скрият стотици цветя? Милефиори. Това е една от най-емблематичните техники, силно свързана с моранското стъкло. Името идва от италиански и означава хиляди цветя и когато я видите, веднага разбирате защо. Цветни стъклени пръчици се подреждат, нагряват, изтеглят и после се нарязват на малки парченца, които приличат на миниатюрни цветя, звезди или мозайки. Точно тези малки детайли правят Миле Фиори толкова разпознаваема, пъстра, жива и почти приказна. И ето, включване на живо. Цветните пръчки, които се топят, събират се една в друга, топят се и когато се наслоят много цветни пръчки, се оформят различни формички, като вътре цветенца, звездички, разтеглят се, може да се разтегли до 100 метра. Общо взето двама майстори взимат наслоените пръчки, тръгват в различни посоки, може да стане много финно парченце. След това се реже на ето толкова миниатюрни фигурки. Редят се едно до друго и отново се вкарват в пещ, за да се образуват ето така готови и да бъдат оформени. Това са чинийки за бижута, могат да се направят ето подложки, това е за пръстени, въобще уникална красота. Мисля, че това може да също да бъде техниката инканто, която е събирането на два елемента и да стане едно в друго. Поредният епизод от видеопоредицата ми, когато стъклото говори, разкази от Италия, ви показах и разказах за стара емблематична техника Миле Фиори.